Какво става, хора? Аз съм Стеф, както видите, сега ще играем на Asphalt 8 Airborne на втори епизод от поредицата ми Супер бърз. Втори епизод ще направя. Ето ми Cloudy Arrows сама. Добре, нека започнем. Аре бе. Това много мраз, така ми зарежда 5 часа. Аре. Аре бе. Дай пак. Така е по-добре. Аре тук в Невада. Е тук. Айде. Аре бе. Аре бе. Аре бе, колко време зарежда бе. Добре. Ще правя само едно състезание, да знаете, и това ще... Нали, това състезание няма да има повече. Само ви казвам. Добре, започваме. Добре, те се блъскат. Там се кара третия печели, така е поговорката, нали? И сега съм първи. Добре. Добре, минавайте. Айде. Първо място. Удари се щупих, силен удар в фара. Добре, аз не знам. Защо се толкова нежа? Типа, веднага се чупиш цялата. Да, сега ми кажа. Пак ли бе? Сериозно ли се щупиш пак бе? Добре, аре. Ще успеем ли, да. Успяваме, но ще ни победят, защото сме събрати и удряме се тука, в стената тука. Как че да е? Аре по-бърз бе. Така. Аре бе. Така. Айде бе. Добре, хубаво набавихме нитрото. Аре бе. Айде. Айде, браво силно. Давай набери нитроса. Хубаво. Хубаво. Айде бе. Айде бе. Айде бе. Аре бе. Добре се правим, дами и господа. Аре бе. Добре. Добре. Скок. Айде бе. Хубаво завъртане. И сега нитро. Айде. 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 Аре бе. Добре, финиша минаваме. Четвърто място, дами и господа, не се справихме уникално добре, но какво се прави? Добре хора, надявам се ви е харесало това клипче, да се абонирате към каналът ми, да дадете по един лайк и да коментирате. Мисля, свършваме. Чао!